Здравейте, казвам се Емил Петков и целта на този наш видеоурок днес е да ви покажа как се работи с видеоконференцията. Един от инструментите, които предлага компанията TalkFusion. Първо влизате в своя видеокомуникационен център. Отново напомням, че тук може да изберете езици, няма все още български. И натискате копчето видеоконференц. Отваря се тази стая, която вече ви е позната от лайв бродкастинг или от живото излъчване. Тя е почти същата, с малки разлики, но ето тези всичките бутони, които са горе, са същите. И за да може да стартирате, трябва да си направите нова среща, New Meeting. Ето тук може да си изтеглите инструкция как да се ползва този инструмент на различни езици. Няма също още на български, но има на много други, включително на руски език, и всеки може да си избере език, който на него му е удобен. И така, за да създадем конферентна връзка, ние пак влизаме в моите срещи, My Meetings. Отваря се познатия ни прозорец и ние избираме тук. В момента виждате пак датите, март. В момента сме 11. И ние можем ето тук да си направим по същия начин, както правихме преди. Ще направя за всеки случай още веднъж, за да видите как става. От тук се избира времето. Помните, София има плюс 2 е нашето време. Тук може да напишете каква е вашата конферентна връзка, името на връзката. Тук може да направите описание за какво ще говорите в тази връзка. Тук е времето. Тук времето, в което започва. Тук е времето, колкото ще е времетраенето на конференцията. Ето тук виждате видеоконференция. Също може да изберете и живо излъчване от тук, за да не влезете отново в другия инструмент. Те са взаимозаменяеми заедно с лайв бродкастинга. Така, виждате тук името на презентатора и решавате пак дали да я направите публична, частна или да поканите гости. Аз ще я направя така в момента с покана на гости, за да могат те да влизат в чата, неограничено количество, които могат да присъстват в чата, да чатите, да задават въпроси. И готово, линка ни е готов. Тук ние вече можем да поканим допълнително хора. Ето виждате, в момента имам аз и още един партньор съм направил, за да покажа как става. И ето тук може да каните по имейл, може да каните групово, може просто да каните или да го затворите. Затваряме го. И продължаваме нататък. След като се влезе по линка, отново се отваря подобна стая, както в лайв бродкастинга, само че тук вече пише видеоконференц. Ето сега ще се отвори. И отново, когато вие сте организирали тази видеоконференция, пишете си номера, който имате вашето ID, след което слагате паролата и влизате. Ако сте гост, независимо дали сте партньор на компанията TalkFusion, имате номер, ID и парола, няма значение, вие влизате като гост и пишете тук името си. Ако вие организирате, както аз в момента организирам среща, тогава пишете тук името и паролата си, натискате Enter и влизате в нашата конферентна стая. Така. Сега ще се отворя всеки момент. Така, готови сме. По същия начин позволявате и вижте, малко по-различно е самото разположение, защото вече знаем, че това е конференция. Тук вие може да включите своето видео, тук отново е чата, тук може да добавите и всичките другите инструменти, т.е. как да го кажа, полета, като ето лист на присъстващите, бележки и бяла дъска, разподеляне на файлове, най-често задаване въпроси и така нататък и така нататък. И тук също може да правите, освен да включвате видеото, ето тук вие може да включите своето, всеки може да включи тук видеото, помните 15 човека. Вие можете ето да ги заглушавате, да спирате техните разговори, за да говори този, който вие прецените или само вие. И освен това, ако искате вече да бъде чиста зала така, за конференция, видеоконференция, тогава си ето максимализирате тук. И тук се нареждат всичките ето тези 15 човека. По този начин става връзката и конференцията. Тук отново в чата имате неограничено количество хора, които могат да присъстват, да задават въпроси и да участват в вашата работа. Тези бутони горе са същите, няма да се спирам на тях, също като в живото излъчване. Тези също тук долу са абсолютно същите.
Ето тук е написано какво искате да споделите. Изберете едно от тези неща. Това е кратичко и ясно. Който е гледал инструкцията как се използва живото излъчване, може да погледне първо нея. Там по-подробно съм разказвал за всички бутони и копчета, докато тук е почти същото, само че с разликата, че се набляга на видеоконференцията и имате ето този екран, с който да общувате с хората с видео. В същото време може да правите обучение и всичко останало, както го дава и другата стая. Видяхте за това, когато се организира линк, вие може да решите дори в последния момент, независимо дали сте влезли в видеоконференция или в лайв бродкастинг, живото излъчване, да изберете кой тип ще използвате и да направите него. Това е за сега. Спираме с този инструмент до тук. Всичко хубаво и до нови срещи!